Ай, пичове, накъде сме? Кой това е? Ще докажете ето за горка. Ади! Дай, пичове! Как си добели се? Добе съм! Кой направи дехите, мале? Брат, гледай. Майко! Взима си екто се облича веднага. Ама хора, ай, да вече! Дале. А, та полза! Дале. Кой това лапа? Дале. Деляне, взима веднага се облича с брат, се разболели. Ай, бъртленари, дай върви някъде! Дале. Няма снимай, бе! Шоколата, йо бе, по-род бе 367 жиката, оле, качай, мишки. Няма Бръс малко, ма. Кое по-напред? Ай, че много гориш, това те пича, бе. Пича се, ама. Пича се, аре, да. Знаем, поче Абе, много тук много пича нещо. Кой това слънце, ма? Не знам, тук има някакви яки. Джале! Шфанята ми пътняса, гледай колко бързо. Не! Браснача! Фък Америка! Вива Русия! Сеща за който говоря сега? От кацалки. А не да държи да се обличам студиона ми, просто ми замръзнаха, не мога говоря. Утре сега с фанелата им пътняса, човек. Интервю с глупаци! С кой това лята? Дай нещо, дай да взимай, човек, тази взима да ми кашеш. Шей, мърши. Дай вика лята, къде? Гледай колко касна рекава ми. Да, влизай, че какво чакате? Много грешно ще му отдай слънце. Ще ходиха. О, 1, 2, 3, 6, 7, G, разбира с който говориш. Това ако вика взима направо, ляга да спиш, разбира се, ма а не му занимаваш го пусти. Това ти е като лято, нали? Това е лято, че гледай какво става, направо не знам. Право скачам и сега в ръката така, гледай. Покажи ръката, гледай какво става. Сега скачам тук и не знам. Мога смет, ще му отдай слънце в удари, тук и зато и. Ама няма да държи сега някой... Кой да държи? Да, не се държи. Аз искам да се преоблича. Оле, Това е тази зима. Аре, че, по-бързо. Аре, маняци! Ще просто си си ходи гледа това, не знам, ама ще това... Баланс на повечето го. Аре, Джилане. Те го паняци. Така или така? Човек, това зима не е, разбира си, това е лято е, човек. Лято, това е циганско лято, разбира се, който говоря, човек. Феки джале, феки ти го туря в газа в педерас така. Ай, гълничето навън микрофона, знаеш къде? Ма, мишка така. Панера са по целия ти скоро, панер. Дойде там ще бъде наеба всички момичета си педерази, ще ги настрелни там какво стана, направи съм върху себе си. Само милиони жокер фон, няма тук фики, няма мики, разбира се, който говоря. Ай, затваряй, човек, ай, спери си ча... О, очите ми! Да,